Приятели, здравейте приятели, аз съм Dragon Tech Studio и след малки премеждия с моето гърло и моята болест, защото очевидно зима сме и някакви гадни вируси върлуват. Почвам пети епизод, извинявам се, че говоря малко така странно, или гласът ми е малко променен, но не е малко, доста. Днес почваме пети епизод на Let's Play Minecraft with Dragon Tech Studio or just let's play Minecraft. Имам една странна бомбонка в стата и затова говоря малко странно, но и все пак така днес днес трябва да довърша повечето от къщата, тъй като има още да довършване, да, то е естествено. Добре, значи това е дъп невероятно. Да, има задовършване от къщичката, така че днес ще се опитам да довърша къщичката, защото мисля през повечето време да използвам speed build, т.е. доста забързано строене, една от магиите на това, че снимаш за интернет и най-вече, че съществува Adobe Premiere Pro. Да, някак се чуе, да, обработвам с Adobe Premiere Pro. Така че, между другото, направих се въдица, която, ето е, и хапвам разни меса. Ходих малко по-нататък, може в този епизод малко да експлорвам също, ходих малко по-нататък и открих баяничица. Но нека да се залагаме за работа. Първо ще отскоча до къщата да взема дъбло дърво, а не смърчово. Да мога да запълня тези три дупчици, които са ми останали. И друго не мисля, че има. Вече другото е да довърша и тук отгоре и да започна покрива, който може би ще правя почти изцяло на speed build, тъй като това са скучни работи. Някакво покажа. Не е нещо, което е колко интересно. Надявам се да направя епизода възможно най-кратък, което всеки път се пробвам да направя и всеки път ми се получава, което е повече интересно. Не знам, тук нещо чънковите ли ми зарежда нещо, постоянно ми падат фреймовете. Интересно защо. Както и да е. Та, сега отскачам до къщата, което ще е най-вероятно off камера. И след това почвам да на speed build, да оправя къщката, да довърша покрива и така нататък.
този спидбилд след всичките неща, които правих до момента, е време да направя нещо друго. Тук имаш интересни неща насам, като ходих предния път. Освен на акациевите дървета, естествено, тъй като те са част от пейзажа. Защо ми свети червено? Интересно. Аудио, обработката нещо. Не прощава. Да, тук имаме крави. Ще потърпем малко крави, стига да не бягат. Ще оставим и колко има тук една. Да. Тук виждам още една. И така, ще оставим две за развъждане на крави. Оп. И тук имаше, мисля, че имаше кокошки, които са също така добра храна. Да, тук има крави, кокошки, овце за всеки ъгъл. Така че ще бъде лесно после тези да ги вземем. Някои се чуят, кое е това, твърде нагледно от тук. Аз си по-рано се бях разхождал, т.е. още преди този епизод. Да, тъй де. Да видим какво друго може да... Те няма смисъл ги трепете. Та, ми го обясниха. Да, ще убием още една крава, тъй като виждам, че тук има бая крави. Аре, не бягай, бе. Не бягай. Не успя да избяга от смъртта си. Така не му дърво. Това не знам защо още виси. Но няма значение. Така. За малко. Сега. Сега имаме пържолки. Ти между другото го бях сготвил вече. Не трябва да имаме сурово. Да, имаме и семга сурова. И както виждате си сготвих бая риба. Така че с храната не би трябвало да имаме проблем. Затова малко гласа ми е слаб. Ще ми извинявате. Но само така мога да говоря и да правя епизоди с болно гърло, което е интересно. Разбира се. Така. И сега. Сега трябва да стигнем до къщичката, която почти я завършихме. Покрива стана доста добре. Поне според моите очаквания. Тук бих слагал торчове. Да. Може би трябваше да си взема леглото. И другото, което ми хареса, е което въобще не си бях замислял. Да, стана доста добре. Покри го с стъкло. Въобще, според мен, стана доста естетически издържано. В една голяма сграда, тук широко, нещо под формата на търпец, нещо подобно, да, изглежда супер. Така, като слизаме тук и вземаме... Опа, чуват са някакви животни тук. Някакви паяци, маяци или кога умира там. Ето имаме си езерце, където можем да си ловим риба, което е тук. Да, тия клони,